Здравейте, приятели, аз съм Геймон и днеска ще играя Clash of Clans. Много хубава игричка. Интересна е, забавна е и искам мислене как да си направите базичката, това ти, онова ти. Препоръчвам я на всеки. В момента нямам клан. Да оберем тук тия глупости. Това не дава черни капчи си, мисля да го бусна. Не трябва. Мисля да направим една атака. Само да примахна две-три тук растения, ако има нещо. Не. Имаме малко пари, сега съм пуснал да се апгрейда, да се стори от отдавна. О! Може да се върти ли, бе, ваце? Не знах, че може да се върти, иначе. В принцип ме атакват от тези тук. Макар че дефенса ми е на пети, той ме е на четвърти, което значи, че е атакнат от тук. Значи това го местим. Да не го местим, чакайте да видим първо да минат как ще имам базата тука. Само се да го сложа по-навътре теслата. Ето така, ще има ли местенци? Затова газенци. Мавка бе, мърша. Не знам как мога да го надвизда тук. Готово. Не, теслата трябва да е... Тук да освободим инстенция за теслата. А! Е така стана добре, бе. Ако дойдат да трошат и това, теслата се намесва. И прави играта. Много интересно сега. Я да бъде спелове. Тук всичко е на 6. Почваме ли ги? Е, сега искам да направя някаква 200 хилядна. Ох, мале, това къде ще го изцокам. Не, няма го изцокам, затова си мълча. Аз тук мога да взема една звезда и да му ограба черните капки вдовицата. Интересна база видяхме току-що. Оп! Намерих си един фаворит. Силничък, силничък. Тук има, виждам уизърдите. Това мал на втори левел. Но какъв улуча взема от него. Майко! Уизърдите хубаво ги е разположил. Това е гадното, че няма как да пробия. Лизър Тауъра. Мале, от тук колко мога да взема? А! Ей, то, ей, то мога да го бия. Един е... не, някак да го бия, защото има много мортари. И разположен е в правилно място. Силен. Много ме интересно. И това много мръзва, така как ми пишете, чакам. Оп, тук 200 000 виждам да бодна. Ще бодним или тука? Ще бодним, хепи ще бодним. Ма няма и тука да бодваме. Айде, хепито го бодваме. Не, и това няма го бодваме. Нека да боднеме. Не, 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 този няма да е. Кой. Няма хубаво да е. Някой е така изоставил. Изоставил такова си. О, този вижте го. Мога да му взема една звезда. Тук един е мортър, му такова. Другия мортър. Не, няма как да стане.
Преди трябва да мислите план. Къде може, какво да има, какво да има, какво да няма, сега около това може да има Хайден Тесла. Нали знаете какво Хайден Тесла? Такова, дето няма джемлъ. От желязо. Така... Добре, следващ силен... Така да е мощен, го атаквам да знаете, защото... Готин такъв да ми дава много. Не, този малко. Това ще го зазимаем и ще му се види карта в живота. Оп! Този ли да бъде? Вижте му само изредите. Никакъв шанс. Ааа! Мале, то ако мога да го бутна. Деда можех, а? Деда можех. Нищо няма в касата. Мога да му взема само ни една звезда. Ай, аре бе, какво ми покоса звезда, ще му взем. Боднах в хепи. Бей! Ау, дожах! Браво! Ай, давам тук малко да разчистят. И какво правим сега? Взехме ли малко? Ей, там горе не сме, бе! Айди, ползай, хепи! О, ес, бебе! А, тук не съм разбил, бе. Ей, тук не трябва всичко да ги слагам, ама айде. Добре ли направих тази игра? Аре бе! Аре бе, дай ти малко рез бе! Добре, добре направих, добре, взех една звездица. О, две съм взел, две. О, дожах! Браво! Дай! Дай раз! Ей, бута последния, браво! Браво, мъжага! Важното, че взехме две звезди. Както виждате, много капчи си. Не е много, но за моя левел са си достатъчни. Капчи си, сега мисля да строя. А, какво ще е? Не да строя ми... Тук да направим няколко придворни... арчера. 50 от тези. 30 от тези. Двадесет такива. Още 10 такива. Точно 190 ми става армията. Мога да се похваля, че вече може да събирам до 190. Което е брутално. Така, нямам никакъв клан. Може да ме поканите в някакъв клан, ако искате. Пишете отдолу под клипа да влезна в този клан, да разгледам такова да ви помогна. Между другото, преди време имах клан с един голям пичага. Няма да му споменавам името. Имахме клан. Легендите се казва, някой от вас може да, който гледа се. Може да е бил в него, не знам. Просто ето и може да е бил, не знам. Легендите, тогава бяхме много известни. Имахме много 45 бехме там от колко. Бехме в топ на България. Мисля, че 80 някое място сме стигали, но прецакахме просто, прецакахме много лошо.
След което и клана на моя приятел, който също го направихме известен, и него го прецакаха. И вече се решихме да не правим никакви кланове. Аз съм решил да влизаме сега, например, гледайте. Нямам клан кесъл, такова влизам в Рен Лиф. Ето виждате колко много имам. И избор бол. Тук съм баннат. Да, защото съм застоял сигурно. Ето виждате колко много донейти. Гледайте какво става. Влизаме. И тук съм баннат. Откъде не бях? Тук ли не бях? Не. Значи горне. И тук съм баннат. Ма какво става тук е? А, тук не съм. А, тук пе на моблени. Тук пък не донейтва. Защо съм гладна тогава това? Тук има двама трима да донейтва. Тя да пусна само да видя колко не са донейтнали. Донейтва бе само е да искаме яйца гиганти. Е, майка ти стара! Пембянска смотана! Так му исках и тома китна, сега трябва да чакам 20 минути. Ей, мамата си трака сега. Добре, да, както и да е, видяхте за какво става въпрос. Само влизам, цък-цък, искам да нейтват и излизам. Защото това е реален лиф. И тук кажат ли, че трябва да излизаш, значи ще излизаме се. Какво да правим, не нарушаваме ние правилата. Нали тъй? Нещо стана така. Някакъв бъркоч стана. Ко стана, бе, майката си трака? Дойде още малко насам. Тук нещо е имало, не помъкло. Е така, айде. Нека така да го останем. Това ще го премеса тук, защото ако сложите и тук, сложите ето тук, сега къде зумвам, ако сложите и тук арчери, и ако някой от клана ми е бил дал други арчери или други гиганти, те да са, могат да спаунат, да имат време спаунат. И не веднага да спаунат и да ги убият или нещо подобно. Да стане някаква брутална битка. Повече не влизам в такива измислени кланове, влизам си в... Той дори са измислени, не знам, в някакъв там влизам и някакъв се става, да. Тук една билдърче допълвам. Тук е стабилно положението. А, така стана по-стабилно положението. Хайдан Теслата там стои. И имам 1500 трофейчета. Ето ми ги предишните атакове. Сега съм вземал някоя звездичка, някоя друга бутилчица да пина. Тук виждате обаче брутално са ме ограбили. Тук особено е то, където е сега. Брутално ме ограбил. Ето го виждате на какво лева. Ох, малей. 69 лева на 100% да ма бутне ли, бе? А, малей, то фул таунхаун 8. Фул. Да. Максната е, вижте го. Чакайте да му видим само армията, какво ма е. Бе, силна е. Много е силен и е макснал всичко. Нормално, с уизърците ще ми бутне само тук няколко... Работи. Половината. Хаштаг и ни клан. Гледай го, то дърво. Не ми се влиза в такива измислени. Много бързо може си да си креетна. Ето, креет клан, си креет на някакъв мой си. Я да ви някакви нови. Има ли бе? Не. Обаче предпочитам да джойнвам да ме донейтват нещо, отколкото да стоя с празни ръце.
Да, другите ми бази какви са? Та тъпа база и тази тъпа база. Все пак тук ми е там рауна вътре. И се спасявам малко. Да. Тук само съм ги насвяткал едно към Гьотерик, бомбите. И добре, хайде, това беше за този кратък епизод на Clash of Clans. Една битка направих и една. Тук виждате, можете да играете синглплеер отстрани. Най-големия лут е 800 000. И аз съм много близо до него и не знам защо не играя, като мога ги сваля на един хит. Тук ще взема пари и аз почвам тук да ги играя, защото виждате колко още ми остават. Ще взимам голям джакпот. Джакпот, любимич. Мисля, си дигам тал хална. Не, с друго ми остана ми само един Air Defense. Те са ми... А! Един е Wizard, не ме е на четвърти. Добре, ще го направим на четвърти, другия ме е макснат. Всичко друго ме е максното, както виждате, те са ми на 11-ти. Дайте коментар отдолу, палец нагоре, ако може, за моята базичка скромничка. И добре, това беше всичко от мен за този епизод. Чао, чао!